На 11 и 12 септември екип на Hobby TV откри два нови метода за вадене на речно злато от глина и от цепнатините на скали. На 11 и 12 септември екип на Hobby TV гостува на ентусиастите от БГ Проспектор, за да открием още любопитни факти по ваденето на речно злато. Група ентусиасти отдават живота си на златото в търсене на нови тръпки, приключения и незабравими емоции. Поредицата продължава с нови методи и тънкости при откриването и ваденето на благородния метал от коритата на реките в България. Преди да разкрием къде и как ще открием самородния блясък, нека научим някои любопитни факти за него. Първите сведения, които намираме за златото, са още във втора глава на Библията Битие, когато авторите на Библията описват райската градина. В глава 2 Битие, стих 11 и 12, срещаме следния пасаж. И от Еден изтичаше река Фисон, и в нея имаше злато, и най-интересното, и златото бе добро. Така че интересът на човека към златото е заложен. От кой, никой от нас не знае. И така, в днешното време в България много напомня на ситуацията през 1896 година в северо-западна Канада, Клондайк. Тогава двамата търсачи откриват случайно в притоците на река Юкон, а това е именно Клондайк, самородно злато. Пресата бързо разпространява новината и само за няколко месеца от всички краища на Америка се стичат 140 000 мераклии за бързо забогатяване, като залагат своето имущество, къщи и тръгват да търсят своя късмет. До Лос-Анджелес се товарят на параходи и оттам до северо-западна Канада, слизайки на брега, следват 140 000 човека. Оттам следва тяхното първо сблъскване с препятствията, един много тежък преход от няколко седмици през непроходими Балкани. И от 140 000 до град Долсън, седалището, което са установени от търсачите, достигат едва 30 000 човека. От тези 30 000 човека, както винаги, търговците вече са ги изпреварили, изкупена е земята, парцелите около реката е изкупена, с парцел успяват да се здобият едва 3000 човека, а от тях забогатяват само няколко стотни човека. Тоест 0,5% от всички мераклии са успели да забогатеят в онази златна треска, която се води за една от най-големите в историята на днешното човечество. На 11 септември екипът ни се зае с ново предизвикателство – вадене на злато от глина. На пръв поглед не по-различно от това, което ви показахме миналата седмица, но далеч по-трудоемко за извличане и промиване. Его цялото тук, цялата страна завоя, както измит, само глина догоре. Много редко се намират такива дерета. В тех общо взето златото трудно се утаява и намира място по самото дъно, защото дъното, бидейки от глина, много лесно се разрушава и се променя непрекъснато концентрация. В него трудно би могло да се намери, въпреки че в тази глина нагоре има едни места, където има в тях дупки. Интересни са местата за търсене, защото, както одеве казах, златото като тежко търси дъното. Намери ли дупка, влиза в нея и няма вадене, няма сила, която да го извади преди дупката да се разруши. На преливника ли ще търсиш днес или по реката? Ами не, на преливника и на самия завой, защото аз преливника много съм го изработил. Продължавам тук в корените, където също е много добро място. Колко злато си вадил тук? Имало е между половин и 1 грам. Горе-долу, въпреки че тук златото е изключително ситно, то е почти като сол, като брашно. Но пък излиза. След края и на днешния ден е време за равносметка. Колко злато сме извадили и за колко часа ще разберем от момчетата? След малко работа, така 3-4 часа, горе-долу на около 20, дерето си пуска злато, ситно е златото, не е много, но обикновено толкова си излиза. Работата е повече, надеждите са големи, дано и другия път са още по-подплатени. Как беше настроението днес? Настроението е супер, както винаги, след като сме се събрали независимо на коя река или на кое дере, с приятели, винаги разпускаме. В края на краищата вижда се и резултат. На следващия ден, нетърпеливи да научим още и още за благородния метал, ние се впускаме в ново приключение. Променяме своето местоположение в търсене на скали, а хората, които ни помагат в тази нова и непозната за нас тръпка са Митко Даниел и Аспарух. Необходимото за целта оборудване е лост, отверка
чук, лопатка и разбира се нужните за промиване сито и леген. Ето, че вече сме в реката. Кажи ни как избираме мястото, на което ще работим, когато става въпрос за скала. Тук всичко е в камък и в скали. Защо избра точно това място? Защото е много нацепена скалата. Ето тук виждате ли. То не всичко е цепки и скали. В смисъл цепки, да. Повечето има и от тях и улеи такива. Са се образували от течението на водата, има и цепчици. Тоест на нас важни са ни улиите. И улея и предполагаме, че има на места и цепки ще излезнат. Тук този камък, като го махнеме, трябва да го разчистиме. Тук е това нещо, трябва да го изчистиме максимално. Тук също и тук насека. Това всичкото тук са такива улейчета и цепчици. И вече такъвто ни е късмета. Кой те научи да работиш на скала? Сам се научих. Това ли е най-трудното? Не. По принцип най-хубавото злато се вади от скалата. Как преминаха тези 2 дни за нас? Емоциите и приключенията на групата, трудностите, с които се сблъскахме, златото, което извадихме. Всичко това очаквайте много скоро в програмата на Hobby TV. На 22 септември, понеделник, форум на златотърсачи БГ Проспектор организира мероприятие за мълчуганите и техните семейства под наслов Ден на отворените врати, малките златотърсачи. Ден на отворените врати на БГ Проспектор ще се състои на 22 септември 2014 в района на Кокаляне, на удобно и достъпно място с градски транспорт. Събитието е насочено главно към хората, които все още не са виждали самородно злато, като не е задължително даже да са чували за това хоби. Разбира се, приоритет ще имат най-малките участници. Повечето от тях ще си тръгнат със собственоръчно извадени златинки. Организаторите обещават много игри и забавления, както за мълчуганите, така и за техните близки, роднини и приятели.